Днес мислих да се занимавам с проблемите на чалгата и проблемите, които чалгата създава. Ама ще се наложи с друг вид чалга в обществото да се заема. Както си лежа и си карам кротко грипната епидемия, получавам известие, че Комисията за защита от дискриминацията била сезирана да защитава негрите от мен. Тъмън се зачудих от кога негрите владеят писмеността да са подали сигнал и установявам, че от тяхно име сигнала подали някакви душевни негри, по убеждение Български Хелзински комитет. Дълго време ми отне да разбера аджеба този комитет български ли е или хелзински. Но след като прочетох, че един от основните им и дългогодишни спонсори е Център за подкрепа на хора с психически увреждания, реших да не задълбавам в шизофренния избор на наименование. Въпреки че при събирането на повечко информация за този така наречен комитет, установих на 100%, че български със сигурност не е. Оказва се, че на територията на България безпроблемно дейност развива някакво туморно образование, чието ядро на дейност е създаването на проблеми на българските граждани при всеки техен опит да си упражняват правата или изобщо да си живеят живота по достоен, съвременен, правов и справедлив начин. Оказва се, че този комитет седи в засада и само чака някой негър, арабин, мангал, педал или друг нехарактерен нито за географските ни ширини, нито за нормите на биологията индивид да посегне на правата или установените правила за поведение в републиката и да му бъде отправена забележка за това от страна на български гражданин и стремглаво се впуска, издещо има институция родна и чуждестранна, имитирайки правозащитна дейност и заработвайки дотации от, подчертавам, дебело и предебело изцяло чуждестранното си финансиране, да тормози нашенеца. На територията на страната, дами и господа, вирее образование, което развива целенасочено вредна за българското общество дейност, което е враждебно настроено към български етнос, отнася се с омраза и отвращение към българските граждани и всячески се стреми да ограничи българското население в упражняването на законните му права и интереси за сметка на чуждестранни, иноверски и чуждоетнически групи граждани, било той просто пътюм, преминаващи през територията на страната ни. Въпросният Хелзински комитет се е прославил с антибългарската си дейност в годините и е изумителен въпрос защо все още това вредителско обединение съществува в правния мир и от кога е разрешено в една държава да функционират структури, които пряко работят против интересите на местното население и дори и на самата държава. Господин Кънев, а колко ви е годишният бюджет? Колко ви е годишният бюджет? Много ви моля. Колко ви плащат годишно? Кажете ми. Казах ви, че на вашата телевизия не искам да давам интервю, тъй като я смятам да не е обективна. Добре, колко ви плащат годишно? Колко ви плащат годишно? Няма да ви отговоря на нито един въпрос и ви моля да ме оставите на мир. Оказва се, че ви плащат за дочерната България. Въпросният комитет е намесен, оказва се, дори и в дела срещу българската държава пред международни правораздавателни институции по правата на човека, като най-фрапиращият случай на, бих си позволила дори гръмкото определение, държавно и национално предателство е делото на австралиеца Джок Пол Фриман, който в нощта срещу 28 декември 2007 година наръгва смъртоносно в гърба 20-годишния българин Андрей Монов и ранява българина Антуан Захариев. Австралиецът е осъден от българският съд на 20 години лишаване от свобода и тук негрите от Хелзинки решават, че изгряло слънце и на тяхната улица, да получат дарение 2 кашона финландска водка за вдъхновение относно правозащитната им дейност и изпращат лидера си на вид кротък чичо с смачкано бедняшко костюмче, но очевидно ценител на водката, дори не финландска, да дава изявление пред австралийската преса. Какво мислите, казва там този горд българин, този потомък на Левски, Ботев, Вазов, Кирил и Методий, Паисий Хилендарски в едно? Пред австралийския ежедневник The Sydney Morning Herald, гордия хелзински лъв, носещ звучното хелзинско име Краси Кънев, заявява и само почерпката с финландска водка би го оправдала, макар и частично, следното. Австралийският касапин на българските момчета бил е... Той е! Неговото име е... смел и вдъхновяващ лидер. Сега вече не се очудвам, защо като предупредих почти моментално, че чернилките около джамията Баня Баши в София ще почна да ни колят и те не закъсняха и изпоклаха, що има момичета и момчета в магазинчетата и уличките наоколо, той Хелзински комитет скочи да се жали.
Ами те получават оргазми и неконтролируеми изпускани от щастие, щом чужденец заколи българин. Та те явно това искат, да дойде тук някой да ни изпозаколи всичките и ако не дай си Боже някакъв български съд със все още недозаклан съдия ги осъди тия чужденци да тичат съда в Хелзинки, щото има по-национално при сърце и да се съдят за правата на касапите, които те за по-артистично наричат права на човека. Другари комитетци от Хелзинки, нека ви обърна внимание преди да ви кажа на здраве, че на касапите на невинни, случайни минувачи трудно могат да се определят като хора и единствените права, които имат, са тези по правилника за вътрешния ред на местата за изтърпяване на наказанията. Няма нужда да товарите държавния бюджет и да ангажирате институциите с противонационалните си жалби, сигнали и други форми на тормоз, които се опитвате да налагате на българското население. Защитата на убийците и други престъпници е уредена в законодателството и няма никаква нужда да се напъвате да им осигурите привилегировано отношение и да се надявате да им се размине в резултат на предателското ви висене по чуждестранни съдилища, където ходите да плюете по родината си и да уронвате престижа на собствената ви държава, която напразно проявява безхаберието да не ви е заличила от регистрите и да тегли ножа на съществуването ви в правния мир. Но мисля по-добре късно, отколкото никога и призовавам обществото да се организира в подписка и други форми на въздействие, за да прекратим дейността на антибългарското НПО като вредно, опасно и унизително за националните ни интереси и гордост. Ако не вярвате, че една от целите на това НПО е именно унизяването на националната ни гордост, веднага ви привеждам следващ и красноречив пример. Същият хелзински Чичко Кънев решил да се заиграва с фашизма и ровил под дърво и камък да намери наченки на такъв в България. Хубаво ровил, ама не е чел преди това класиците на българската литература, попаднал в малко неловка ситуация. Но може за него и да не е неловка и да иска да изгорим класическата си литература като фашистка и да се надяваме бежанците и циганите да сътворят нещо писмено, когато овладеят писмеността, разбира се, и да си имаме нова литература, която не засяга човешките права. Човешките права на циганите и негрите в България, разбира се, тъй като според Хелзинския комитет само те имат такива, българите не. Вие гледали ли сте филма, за да твърдите, че има фашистски и расистски характер? Не съм го гледал филма, но съм видял съобщението за него. Съобщението за него беше на сайта на Софийския университет и в него се казва буквално следното. В една зверилница толерантност значи смърт. Това са думи на Николай Хайтов. Ами не знам ли са думи на Николай Хайтов, обаче това са крайно обезпокоителни думи. Те са думи, които насочват към една такава идеология. Хайтов го спасява само обстоятелството, че вече не е между живите, иначе сега щеше да се поти, черви и обяснява пред съда по правата на човека заради расистските си и фашистски творби. Само се моля той Кънев да не вземе да зачете и други български автори, че ако стигне до творчеството на Вазов, Ботев, Талев и други отразили в произведенията си турското робство, това расизма, ксенофобията и ислямофобията ще са най-малките обвинения, които ще им лепне. Добре, че по примера на подопечните си цигани и той не чете много, че страшно става, както се казва, чукче не читател, чукче писател. И тия хелзински гълъби предимно драскат жалби и сигнали, усвоявайки помощи от всевъзможни фондове за подкрепа на бежанци, мангали и педали. Айде да не забравяме тия с психичните отклонения, ама това вече са лични помощи, целеви. Не е ясно под въздействието на какви именно мозъчни процеси и в чии глави зародени именно тая организация, която колкото повече проучвам, толкова повече достигам до извода, че не просто вредна, а ми клони направо към престъпна, се е обвързала с защитата правата и на педофилите. Същия той Кънев, който май е и с амбициите за телевизионна звезда, го съзирам в люта битка да предпази педофилите от гинекомастия, която се появявало след химическа кастрация, каквато била предложена като наказание за това мерзко престъпление против най-уязвимата част от нашето общество – децата. Според дъртия господин не било справедливо. Справедливо не било да се увреди тялото на педофила, защото значително по-справедливо е той да продължи с хъс и кеф да уврежда не само тялото, но и психиката на невинни дечица. Ето тук му помрачителни защитни тези в подкрепа на педофилията и съжалявам, че този Кънев е така стар, че не може да му пожелая педофилски ласки, за да може да разбере по-нагледно, що е то справедливост, съразмерност, права и увреждане на тяло, здраве и психика.
Въпросът е доколко тази мярка е съразмерна. И видяхме, че тя оставя трайни и необратими последствия върху организма на хората. Да, но унищожава детеродната им способност. Малко момиченце. Един човек, който 3 пъти е изнасилил малко момиченце, има многобройни други средства, с които той може да бъде сдържан. И те са изпробвани в България. Например, да го вкарате в затвора и да стои там. Вечно. Това е една важна цел, която следва да се преследва. Но тя трябва да се преследва с съразмерни мерки. Тя не може да се преследва с увреждане на тялото на човека. Може да се преследва само с увреждане тялото на детето. И говорим тук, че има и убийства, нали? Какво трябва да бъде съразмерното наказание за убийство? Какво да го убием, да го набием? При 200 години е било набиване на кол. Тя довежда до необратими увреждания на организма. Необратими увреждания на детеродната способност. Може би да е увреден, имайки пред какво извършва този... Как така ще да е по-добре? Българската конституция забранява подобни наказания. Българския наказателен кодекс забранява наказания, които увреждат човек. Да, разрешават здравето да се уврежда само чрез престъпление. Не само разрешават, ами кажи речи, препоръчват. Не може да се задължава, да се налагат мерки на хора, които да увреждат тяхното тяло трайно и необратимо. Има възможност за принудително лечение, когато той е опасен за другите хора. И то не е свързано, когато има принудително лечение в такава ситуация, той даже не влиза и в затвор. Разбира се, никакъв затвор за педофилите. За тях само лечение, спа или балнеосанаториум. Когато преследваме някаква пенологична цел, ние трябва да я преследваме с съразмерни средства. Те никога не могат да включват трайно и необратимо увреждане на тялото. Тялото на педофила следва да седи не по-кътнато. Само детските тела може да се увреждат. При това безнаказано. Речи отсече Кънев. Относно българофобските дейности на Хелзинския комитет и в подкрепа спешната и неотложна нужда от закриването и даже осъждането на тази структура за антинационална дейност, пропаганда и източване на националния бюджет в услуга на чужди, задгранични и всякакви други небългарски интереси, привеждам още примери. През 2004 година Български Хелзински комитет защитавал джихадиста Ахмед Муса Ахмед в Страсбург, чието мото е поклон пред тези, които режат глави. Същите думи джихадистът е използвал и през 2007 година на местна сватба според присъствали там граждани. Съдът в Пазарджик осъжда Ахмед Ахмед на 3 години лишаване от свобода условно и на 1000 лева глоба заради проповядването на радикален ислям, на антидемократична идеология и насилствено изменение на установения държавен строй, опетняване знамето на Република България и проповядване на расова, национална и религиозна вражда и омраза. А според Родно Хелзинки, действията на Ахмед Ахмед са си мирни, даже кротки и похвални, а присъдата срещу него е дискриминационна и потъпкваща изконните му права на радикален ислям. От сайта на Анонимните България разбираме още за подвизите на наши Хелзинки, които могат да докарат тръпки на ужас и отвращение у всеки българин. Оказва се, че според проучване направено от Анонимните и неизвестно защо все още не взето под внимание от нито една държавна институция, Български Хелзински комитет не е защитил правата на нито един етнически българин, с изключение на хора, които действат по поръчка на свързани организации. Но за сметка на това редовно съдят България за дискриминация, нарушени права на малцинствата и индивиди с джендър идентичности. С което, както се сещате, бъркат в джоба на българския данъкоплатец, едновременно с това демонстрирайки загриженост за някакви хипотетични свръхправа на всеки срещнат небългарин и имитирайки дейност през чуждестранните си донори, както са ги нарекли на сайта си. За жалост не мозъчни, откъдето проистича целият морално-психиатричен проблем с тая ненужна и безполезна организацийка. Пак от сайта на Анонимните разбираме и други любопитни и досадни подробности, като например, че подали жалба пред Върховния административен съд срещу Столична община заради забраната за каруци по пътищата на София. Как да не ги натовариш на една каруца и да ги пратиш директно в Хелзинки? Да яздят там коне, каруци, педали, а тях да ги оплождат педофили, геронтофили, а най-добре некрофили, за да се разреши световния проблем с това недоразумение.
И при цялата им страст да ходят да се жалват нагоре-надолу по институциите, опищяха света, когато за пръв път от самото им основаване им пратили проверка от Национална агенция по приходите да видят откъде имаме финансирането, а то ясно упоменато на сайта им. И е очевидно и очи избождащо, че цялото финансиране е само единствено от чуждестранни организации, което само по себе си е ясен сигнал, че това комитетче обслужва чужди национални интереси и съответно нищо българско не има нито мило, нито важно. По-любопитното обаче е как иначе големите фенове на жалбите и сигналите при първия такъв против тях съзряли моментално признаци на репресия и, моля ви се, политически тормоз. Това с политическия тормоз е особено интересно, защото вредоносното НПО уж не е политическа структура и не преследва политически цели. Но жалният им вопъл и нагъл писък разкрива истинските им мотиви да зловредничат и да се пречкат в краката на всеки, който се опита да защити по някакъв начин билото национален интерес или човешко право на български гражданин. Явно целият джангър, който вдигате с някакви зловредни антибългарски геополитически цели, целящи обезбългаряване на тая територия и улесняване на завземането и от чужди държави и етноси. Изключително опасно е да се подценява тая подривна дейност, която се развива в държавата, до момента напълно необезпокоявано. Редно е, освен проверката на Национална агенция по приходите за финансирането, да се породят и други проверки, а именно дали не се осъществява преднамерен и планиран и противозаконен тормоз над граждани и политически движения и граждански обединения заради патриотичните им изказвания или дейности. Дебело искам да подчертая, че националната гордост, идентичност, патриотизъм и национализъм са похвални и високо морални, но преди всичкото законни прояви. И всякакви опити те да се изкарат и превратно представят като противозаконна дейност, да се впускат в код клеветнически и набедителски дейности, чрез инструментариума на жалбите и сигналите следва в корен да бъдат пресечени и преследвани с цялата тежест на закона, когато се установи, че са пресекли границата на законността и преминават в явен тормоз и разиграване и експлоатация на държавните органи за частни интереси от съмнителен характер. Ян Пучков по телевизия Евроком. Обаче ще се занимая аз по-внимателно с колаборацията на това туморно образованице с мангалите. В официален източник Уикипедия намирам следното направо стряскащо изречение. Българският Хелзински комитет е неправителствена организация за защита на правата на човека с акцент върху отстояване на правата на малцинствата. Правата на малцинствата, значи. Практиката сочи кои именно малцинства са в центъра на полезрението на хелзинските комитетци. Бродят като несретници из циганските махали и се чудят какъв мангал с все още незащитени права от тях да изнамерят да занимават държавата и обществото с възможно най-мързеливата, безполезна и обременителна прослойка на населението. Кой умират от глас? Циганите? Умират циганите от глас ли, бе? Бойко Борисов ни пуска пари, еде пи! Чуй, чусаните сами съм го взимал. От помощ не си ми да. Другия месец пак си взема по-голяма. Ние сме 4 човека. 4 човека взимаме. 310 трябва помощ с детски. Не живи здрав, Бойко Борисов, не пуска още пари. Дедем на пир. Как ще ма да гласуваме? Аз съм на 24 годишен, на 4 лица имам. Докато да стана 40 ще направя ги 20-30 да гласуват на Бойко Борисов. Искаш ли още?
Мистичният свят на загадките. Водещият